Очакваме маратона на Четино през месец април и тази година. Краси Лекова ще ни говори от библиотека Родина за предстоящата, може би, седмица, направо месец на четенето, месец. Както обичайно. Та вече се подготвяте, доколкото видяхме през съобщение, приканвате и участници. Ами, ето, даже съм при вас, защото съм забелязала, че първото място, на което изобщо даваме старт и да почваме да говорим за маратона на четенето и за целия април е в телевизия Стара Загора. Такава традиция се Загора наложила случая, в телевизия Загора, да. такава традиция се наложила в последните години, така че много благодарим и много ни е приятно Радваме се, за да. добрата работа и партньорството, защото наистина предстои най-хубавия месец на годината, в който предполагам, че старозагорци, като се сетят за април, се сещат за книги, четене, информация, хора, които знаят къде да я потърсят тази информация, И хубави обичат събития. библиотеките, хубави събития, писатели, автори и всъщност идването на истинската пролет. Събуждаме духа и така, Точно така, 14-ти да. пореден път. За 14-ти пореден път. На този етап днес сме, какво, 14 февруари, март сме днес. Да. Още 2 седмици. Какво на този етап може да ни кажете? Валят заявките още веднага след като си пратихме писмото покана. Първи, трябва да ги отбележим, са от детска градина 11-та Загоре. Много държа да ги отбележа, защото са едни от най-активните. И от регионалната здравна инспекция. Обадиха ни се, искат да участват. Какво ще четат, ще видим през самият април. Но това са първите две културни и образователни и здравни институции, които се свързаха с нас. Тоест, не само училища, читалища, НПО-та, а и фирми, бизнес, здравни институции. Абсолютно всякакви фирми, бизнеси могат да се включват в този маратон. Както е ясно, в последните години имаме ужасно много участници, увеличават се. Например, миналата година са били над 11 000 деца и възрастни, 89 институции. Така че се надяваме и тази година също да растат. Събираме заявките, правим програмата и така попълваме целия април, който, както винаги, празникът, четенията продължават до края на месеца. Да, това си е цял Но месец. стартът е на 2 април, деня, Международния ден на детската книга и изкуствата за деца. Какво мога да издам в аванс, Да. освен че ще се чете през целия април в всички тези места, които изброих. Всъщност откриването, така, официалното откриване ще ни се случи на 3 април, когато чакаме един чешкия писател Марек Шинделка да мине през Стара Загора. Той ще е на турне в България, след София, Бургас и после продължава за Скопие, така че намери място и за Стара Загора. Много се радваме да започнем с такъв автор, защото той е един от най-награждаваните млади чешки писатели. У нас с клеймото на издателство Изида, с които добре работим, са излезли 2 книги. Сега подпечатае и третата, Картата на Ана. Изключителен разказвач, поне по това, което аз прочетох. Разкошни разкази за любовта, страстта. Така че надявам се, че Стара Загора ще го посрещне добре. На Не сме 23-ти. не толкова познат, просто поради Да. факта, че и самата чешка литература не е от Да, но най-издаваните и е обрал популярните. всички награди в Но пък Чехия, така ето че какъв хубав повод повод да се има. запознаем с Да. творчеството му. Така, другото голямо събитие, което можем от сега да обявим, е на 23 април, на самия ден, празникът на книгата и четенето. Освен че цял ден ще сме пред Хеликон и ще четем, вечерта в 17:30 ще ни гостува Рашко Младенов, бивш министър на културата, артист, писател, с книгата си До последен дух, издавана от издателство Жене 45. Надяваме се също на една страшно интересна среща с човек, свързан с културата и с книгите. Това са нещата, които може да издадете. Има, предполагам, и още много други, Много които. други ще запълнят дните между 20 и 23 и дори до края на месеца, но те все още се наместват по програма. Нека да кажем и отделно за, споменахте за детската градина.
да кажем, за детските градини и за училищата. Те са, не са ли по отделна програма или още не се знае там какво правят? Те са част от цялата програма. Но всички се включват. Всички се включват. В различни дни са различни четения, в часовете, извън часовете. Всякакви форми, свободно е абсолютно всичко. Каквото си решат, това правят. Ние просто документираме, събираме цялата програма и документираме. И естествено няма как да не похваля Стара Загора, за поредна година вероятно го казвам, че нашата програма е най-обемната, с най-голям брой страници, като се влезе на сайта. С другите области, така ли? Да, на сайта на Българска библиотечно-информационна асоциация, който проявява интерес, като така наближи април, може да отвори и да види. На Стара Загора програмата винаги е някъде над 5-6 страници. Огромна програма. Да. Хубава за наша класация. Гордост. Да. И важна. Да. Само да споменем малко повече подробности за самия ден на кулминацията на четирента, да, на самия маратон. На 23 април, големият празник. Ние сме цял ден пред книжарница Хиликон на новата пешеходна зона пред книжарницата. Предполагам, че ще бъде много, много хубаво, хубаво ремонтирано място. Четем от 11 поне до 4-5, идват през целия ден ученици, деца, възрастни, който желая, сяда при нас и чете. Това е на принципа, да, който желая ще, да, бъде четен. Да, да. Ние ще оформяме програма на групите, особено от училищата, защото има голям интерес и активност и ако дойдат 5 училища, групите им по едно, да, също време, да, да не чакат децата, така че ние все пак държим да създаваме някакъв ред, но никога не сме върнали. Всеки, който иска, сяда и чете. Какво ще четат тази година? Или всеки каквото си избере? Всеки каквото си избере. Там минават и нашите гости и писатели, които са през деня в Стара Загора. Срещат се с публиката. Институции ще се включат ли тази година? Обикновено, винаги, да кажем, община, областна администрация се включат. Да. Партньорите са ни от община Стара Загора, регионална библиотека Захари Княжески, читателските и литературни клубове, читалищата и всичките тези хора, които са призвани да насърчават четенето в община Стара Загора. Хубаво е, че ще има и среща наживо с писатели, но вие не сте представали така, като гледаме и през останалото време на годината да правите такива срещи. Предната среща е с Екатерина Костова от Пловдив. Да, да поканим, да, днес вашата аудитория. В Радио Стара Загора от 18 часа се срещаме с една ваша колежка, телевизионер, доколкото така прочетох биографията и в телевизия работила, да, сега в радио. Първата си книга е написала преди 25 години, но сега от новото издание тя започва своя нов път от Стара Загора. Тя ще дойде и ще ни представи Платното на Пенелопа, роман нейн. И останалите си книги, тя има още две прозаични книги, една стихосбирка. Виолета Бончева ще представи, надяваме се, че ще се получи интересна среща, да се запознаем с едно пловдивско перо. На нашата старозагорска почва. Още повече, да, тя е колега, така че интересно е да видим. Не за първи път журналистите издават на литература и пишат. Да, е хубаво да се види. И какво още можем да добавим към срещите с писатели? Какво ни очаква още? Много неща, но няма да ги издам. Няма, защото, да, нека да съберем цялата програма, да намерим място на всички, защото търсят ни много, желаят много хора да гостуват в Стара Загора, да представят книгите си, но все пак държим, държим на нивото. Да, това ще да кажа, че все пак, да, преди малко си говорихме за критерии. Важно е да има критерии. От много хора издават книги, въпросът е тези, на които вие залагате, да бъдат представени публично. Да. Добре, да приключим, да кажем за тази вечер, че от 18 часа ще има представяне на книга на Екатерина Костова. Април месец е поредния маратон на четенето, който ще бъде открит официално 3 април, казахте. На втория международен ден на детската книга. Предполагам, по училище ще бъдат събитията, но на трети ние са първата среща с чешкия писател Марек Шинбок. Къде ще се състои тази среща? За сега сме го планирали за художествена галерия, но това подлежи наистина до уточняване, така че ние ще разпространим информацията точната къде ще бъде срещата.
и всички останали срещи. Моля, търсете ни, пращайте ни вашите заявки, участвайте. Няма ли да се и чакаме много? Ви с книги. Ами никога не е много. Добре, може и още, да, защото е важно да се, наистина да се знае да, къде да се чете и какво да се чете на фона на, на статистиките за хора, които вярват в... В плоскостта на земята, да, това ли? Да, в плоскостта на земята и в това, че човек не е ходил, стъпвал на Марс и такива други страшни неща. Да, така е. Това се нарича невежество. Аз нямам друго определение. Да, и четенето му е лекарството. На тази... Това е социологическо изследване, което вчера мисля, че излезе и още се тълкува от... Моля, вакцинирайте се с книги също и с четене. И с други ваксини се вакцинирайте и с книгите. Но невежеството, както беше казал Милен Руско в романа Възвишение, е най-голямото ни зло. Абсолютно. Така да кажем. И ви благодаря за отзивчивостта и партньорството. И аз благодаря. Така приключваме с днешното издание на предаването. Желаем ви успешен ден!